Давам думата за представянето на доклада Природата опорна точка живота на детето на Гинка Младенова. Разпукването на пъпката или душевността на детето е един нежен полъх. Сегашното образование и въобще науката си служи с модели на реалността. Но колкото и да е добър модела, той само може до известни граници да се доближава до реалността и в никакъв случай не я покрива напълно. Единствено, природата е реална, разбира се, казано в кавички, защото тя е отражение на една друга реалност, защото тя, за разлика от модела, има най-точната структура, динамика, енергия и информация. И ние като човешки същества да приемаме тази информация не само чрез нашите сетива, но чрез цялото си тяло, с всички наши тела, с средата в нашите тела, които могат да бъдат течни, вакуумни, плазмени и така нататък. Не само да приемаме тази информация, но ние също я трансформираме и може да променяме самата среда, както и самите да се променяме. Учителя казва, най-добрият педагог, това е Господ, а природата като творение негово е най-добрият педагог. И точно защото тя е реална, може да послужи като опорна точка в живота на детето, в разцъфтяването на неговата душевност. Какво е прави толкова уникална, природата като такава? Тя изобилства от различни фактори, които ни влияят върху сетивата. Цялото това единство, многообразие, хармония и красота ни въздействат. Не напразно самият Гьоте, точно сред това многообразие в градината в Италия, получава така, идеята за първообраза на растенията, на растението, написвайки стихотворението Метаморфоза на растението. Естествено, че голяма роля в това разгръщане душевността на детето има самия педагог. Първо, той трябва да бъде много добре научно информиран в различни аспекти, да има също и духовни познания, за да знае как да създаде условията, за да може да се прояви тази душевност на децата. Много важно е да се съобрази с трите периода в развитието на детето. Аз, понеже съм говорила други години, тук само маркирам. Те са известни от 0 до 7 години. Това е периода, през който детето възприема или попива всичко от околната среда и тогава се развива волята. От 7 до 14 години се развива сърцето и преживяванията сред природата играят много голяма роля в обучението на децата. Тук е един много такъв хубав момент. Си спомням, когато сред природата те разбраха, че семената от бука стават за храна. Този момент така красиво е запечатан. И предполагам, че за цял живот те ще запомнят това, защото е свързано с обучение.
И през третият период, от 14 до 21 година, вече се развива умът и логиката. След като децата получат достатъчно познания за многообразието в природата, наблюдавали са различни форми и явления, те могат вече да ги свържат с принципите, които, и силите, които движат тези процеси, и да виждат тяхното проявление в природата чрез смяната на ритмите, деня и нощта, сезоните, ритмичността в израстването на растенията, на тях самите, и въобще примери, нали, много. Природата като среда и метод на обучение. Кое прави толкова уникална? И защо тя наистина е най-добрата среда и най-добрия метод? Във всяка една беседа учителя говори за това как да се използва природата. Той казва, в природата има всичко. Там са и програмите, там са предметите, там са методите за обучение. И всичко в природата може да служи като, нали, обучение. Листенцата, тревичките, явленията и така нататък. Тя е един букет от възприятия, от звуци, миризми, аромати, цветове. Изобилства от форми. Природата дава свобода. Учителя казва, децата обичат свободата. А връзката между частите и цялото е естествена и непреривна. И те я виждат в цялото, нали, възприемане на света. Природата е много естествен начин за изучаване на четирите стихии. И тъй като през периодът 7 до 14 години е добре да се използват изкуствата. Тук един театър, нали, проведохме за четирите стихии. Мисля, че може да разпознаете вятъра, огъня, водата и така многоцветната земя. Има различни начини за изучаване на стихиите, но по-важно е те да усетят живостта им и по този начин да формират качества в своя характер. Огънят дава топлина и енергичност. Светлината преминава през всичко и навсякъде. Това е една тема, която, нали, съм задавала в часовете по човек и природа за светлината. Може и по часовете по български също да се зададе, като се вложи, нали, по-дълбок смисъл в нея. Това е също едно много красиво и дълбоко преживяване, свързано с стихията на огъня. Водата дава разширение, мекота и пластичност. Могат да се използват както уроци, които са планирани в учебното съдържание, нали, по отделните предмети, така и различни самостоятелни такива походи, изяви сред водните, нали, простори. Въздухът дава движение и свобода, земята сигурност, твърдост и воля. Затова много добре по всякаква форма децата да работят с земята. Независимо, нали, къде се намират, винаги могат да се намерят такива начини. Тук в, нали, първата картинка, това е по един проект, който е свързан с озеленяване на училищния двор, и те посяваха различни дръвчета. Също това дръвче, което посява, долу вече е разцъфнало, и преди, аз може би повече от 5 години вече не съм в това училище, преди няколко години бях там на избори, така реших да се разходя в двора, и да, много приятно бях изненаден, но това цялото място се е превърнало в една овощна градина, беше отрупано, понеже есента беше, с плодове, ябълки, круши и така нататък. А знаем, че учителя отправя като така послание към всички и казва, ако всички ученици поседат по едно дръвче, България ще стане райска градина, и хубаво наистина това да го реализираме по най-лесен начин. Природата е много добър начин за развиване на добродетелите, и това може да става по различни начини. Аз само маркирам, защото това е много дълга тема.
и могат различни начини да се използват, те да проявят тази своя любов и грижовност. Тук също по един проект те изработиха къщички за подръчни материали, да птичките ги поставиха и беше много интересно след това да наблюдаваме какви птички идват там и какво се случва. Природата ги поставя в изпитание, за да се кали тяхната издържливост и воля. Сегашните, който сега работи в образованието, знае, че този момент много липсва, защото искат някакси децата всичко да става много по-лесно и да не проявяват воля. Много важно е за тяхното израстване и дори оцеляване в живота те да могат да издържат. Много, нали, начини има за това точно сред природата. Много важен момент, че при тях вече липсва конкуренция, нали, когато са сред природата и те се отварят за взаимопомощ. И тук си спомням, освен, нали, този случай, нали, с палатките, когато бяхме на открито, беше януари месец, но сравнително топъл, когато до една река бяхме, едното момче се намокри във водата и всички се втурняха да му помагат, нали, там запалиха огън, да му дават дрехи, да се суши и така нататък. Всички същите тези деца, които в клас са агресивни, нали, такива едни буйни, там все едно не са същите деца. Една мекота се наблюдава в техния характер и в техните изяви. Много важен е момента, че сред природата те са в движение. Знаем, че движението е свързано с мозъка, с мисленето, с въображението. Когато те се движат, тогава им идват и дени, нали, различни, започват да съчиняват стихове, песни. Тук наистина си пееха по време на жътвата. А това, че действително движението наистина само към себе си, тук може би семейството ще говорят малко повече, има голямо значение за разгръщане на така потенциала на човека. Нали, аз имах възможността да се убедя, нали, тази година на Камино, когато ти вървейки в природата, примерно едно 8-10 часа, имаш възможност да наблюдаваш какво се случва с тебе. Нали. Но това е много така дълга тема. В друг момент може повече се говори за това. Децата много обичат да се трудят. Те даже не го възприемат като труд, а като едно преживяване сред природата. Тук аз съм показвала филма, нали, който е за посяването на житото. 18 декара засяхме и преди да бъде ложината нивата, те си събраха стръкове. Въобще много, много задачи могат да им се дават, свързани с житното зърно, защото знаем, че то има не само, нали, форма, но много дълбок смисъл и съдържание. Включително и математика. Нали, могат да приборят колко братчета се раждат от едно зрънце, всяко стръкче колко, нали, клъщета дава, колко семена има в едно клъще, което означава колко нови семенца, нали, е дало първоначалното семя. Вече при по-големите деца, нали, те пишат върху, могат да разсъждават върху тази смиреност, саможертва или още смисъла на самото и съдържанието на самото житно зърно. Играта на паневритмия наистина ги прави здрави, хармонични и радостни. А тук са децата, които участваха по проекта на здраве сред природата и групите, които мисля, че тук беше някъде в залата. Шумено, това не я виждам. Величка. Всички деца, които които, да, имаха групи в училищата. След това бяхме един летен лагер в Паничище и това е играта на паневритмия там. Много интересни наблюдения се наблюдаваха. Учителя казва, всяко нещо в природата е предмет на учение. И в това насок
може по всички предмети и всякакви форми да се използва, нали, изучаването на планетите, на Слънцето. Аз съм говорила за такива уроци по наблюдение на съзвездия, на Луната и така нататък. Географски познания, знания за растителните и животински видове. Тук виждаме това детенце с какъв интерес рисува и изучава. Но той е съвсем мъничко. Дори не са и на училище, изучава лищетата и идеално за рисуване на форми, багри и така нататък. Природата е източник на храна, на материали. Тя е начин за оцеляване. Учителя казва да се научим от мравките на трудолюбие и също много богата тема е, нали, мравунеците. Спомням си един случай, когато бяхме на поход, нали, хубаво време, някъде след обед, наблюдаваме как мравките се прибират към кошера, към мравуняка. Това е признак, че ще се разваля времето. Наистина, ние се прибрахме някъде към 6 часа и след това заваля. Като означава, може да се използва за, като ориентир за предсказване на времето, също за, като ориентир за посоките на света, разположението на мравуняка. Така, ако искаме да научим как да бъдем благи, да отидем при пчелите. Тук една много хубава картина ми предостави Милена, за което и благодаря, правена сега на карандила. Природата като модел за живот. Много важно. И това е също една много обширна тема. Могат да се използват различни моменти, причина и следствие. Или, примери за това. Какво в часа на класа много съм, често съм използвала разни явления, които се случват, коя е причината за тях. Също такива здравни теми, защо боледуваме, какво се случва. Практичността в природата. Пчелите, събирайки нектар, те едновременно с това опрашват и растенията. Икономичността в природата. Там нищо не е случайно. Няма разход на енергия в природата. Всичко е на точното място и точното време. Така децата се приучават към това да бъдат точни, което е много важно и да не се пилеят. Защото сегашните деца поради това динамично време и липсата на наистина на опорна точка са изключително неориентирани и разпилени. Толерантността в природата също може да се използва и като тема в часа на класния по български. И въобще е така, възможности много. Така, и все пак, какви аспекти се наблюдават в развитието на децата? Не е задължително те да са в тази последователност, някои спонтанно, нали, така се появяват. Но първото и най-важно, те да се научат да наблюдават, защото ако изведнъж изведете децата сред природата, те вървят малко като, нали, конскапаци, това да ги научиш да наблюдават, да виждат детайлите, да виждат промените, също е, нали, много голямо умение. И свързано с това могат да се дават много задачи. Когато преминат по даден път, те да могат след това да го възстановят, къде е рекичката отляво, отдясно, какви дървета са видяли, растения и така нататък, за да развиват своето периферно зрение и най-вече своята наблюдателност. И да, могат се прилагат аналогии, сравнения. Винаги учителя, извеждайки ги, трябва предварително да има, нали, идея какво точно ще ги занимава и какво ще постига в тая насока. Съзрецанието. Да, с децата също е възможно. Те в мълчание да наблюдават, след това могат да рисуват, да споделят, различни изследвания да правят сред природата, което води до хармонизация на техните чувства. Те стават много по-уравновесени, а в тази насока също може съзнателно да се работи, ако има по-агресивни деца. И в един момент, нали, има деца, които са готови за свръхсетивно възприятие. Те виждат същества. Това беше темата от миналата година, нали, повече говорих за това. Те могат да пътешестват.
И в един момент се наблюдава промяна в техния социален живот. Те подобряват своите взаимоотношения, проявяват взаимопомощ, състрадателност, чувстват се отговорни и загрижени към природата. Проявяват творчество. Много често децата, нали така казват, че действително те дори когато ходят със семействата си, проявяват загриженост към средата, където са били. Промяна в начина на живот. Много интересно да се проследи, нали, тези деца, с които сме играли паневритмия или са били повече, как те във времето се променят. И наистина, има деца, които стават вегетарианци, променят се много така в добра насока. Спомня си едно момче, което идва есента, нали, аз една година бях му предавала и аз седи така отпред много концентрирано ме гледа и аз наистина, нали, съм забравила. То каза, госпожо, вие не можахте да ме познаете. То наистина беше едно пълничко такова пухково. Аз се промених, променило си храненето, ослабнало и наистина това се отразило и върху неговата концентрация. Стана много по... така... Естествено, че за да има това пълноценно въздействие в природата, не може това да стане с един еднократен, нали, излет до природата. Това е една системна, последователна работа, която трябва да се води от учителя като или преподавател, може и родител, той да поставя различни задачи, да следи какво се случва, спомагайки за разгръщане потенциала на децата. Като пъпка се разтваря душата на детето. И това е един красив момент, нали, на пъпкуването до момента, докато се стигне до разцъфтяване, което е един следващ момент, който вече би трябвало съзнателно, нали, да се осъществява. Затова, вече казах, трябва учителя да, преподавателя да организира различни занимания, опити, изследвания, рисуване, игри, задължително изкуство, нали? Много обичат да рисуват сред природата по тема или наблюдавайки нещо, или някакво свое преживяване. Когато те има здрава, стабилна опорна точка, в тях изчезва страха и несигурността, няма агресия, недоволство, те се превръщат творчески, доволни личности, готови да претворяват света в добро и красота. И наистина, обратната връзка е един сигурен показател за това, че природата наистина те ни я приемат като стабилна опорна точка. Така приключвам само, ще дам един пример в тая насока. Обикновено в края на годината, за да имам такава обратна връзка, нали, винаги ги питам какво им е харесвало през годината, най-силно е било при тях. 90 няколко процента отговарят, нали, не е примерно когато са там усваявали някакви знания за клетка, а когато са били сред природата. Казвам, почти 100% това така най-им харесва. И след едно преживяване на палатков лагер за 24 часа, много интересни неща, нали, се случиха там. Те си готвеха. Самото място беше много така мистично. Няколко стихи, нали, се допираха, гора, рекичка. И едното дете, след това споделяха, каза, аз за една нощ израснах. Мисля, че това е достатъчно показателно, че природата, нали, точно като такава жива, осъществява своето въздействие за разгръщане душевността на децата. Благодаря. За интересна авто тема, която има изключително важно значение, за споделените знания и опит с децата за осъществяване на връзката им и за ползването им от силите на природата, което тема основна в словото на учителя и е важно за всеки човек.
някакви въпроси към нея. Всичко е ясно, въздействието на природата е представено по прекрасен начин, с много примери. Следва... Да? Възможностите са неограничени. Това е тема, която аз смятам да я така разработя и излезе като отделна брошура, защото така имам наблюдение, че масово преподавателите, дори да изведе децата, те не знаят какво да правят с природата. Трябва да знаеш какво да ги занимаваш. Спомням си по един проект на училище бяха ни поканили с моя клас, нали? И те ги заведаха, разбавах им там някакви закуски и това приключиха и трябваше аз да организирам някакви занимания, нали? Не може да ги оставя просто така. Трябва да... Благодаря. Продължаваме нататък с...